аз съм Флора NJ и сега ще направя ревю на този комплект, който разбира се не е оригинален, на костенурките нинджа. Така изглежда кутията отпред, отгоре, отдолу, тук отстрани и отзад изглежда по същия начин както отпред. Комплекта съдържа две коли и две фигурки на... Мисля, че това бяха Рафаело и Донатело, не съм сигурна. Първо ще ви покажа фигурките. И съжалявам, че не съм сгубила почти цялото лего, понеже ще ви го покажа само на части, докъдето съм стигнала с строенето на тази червена кола. Но просто ми е трудно, някои части са сбъркани и така. Така, ето ги фигурките. Това мисля, че е Рафаело. Той има лилава маска. Отзад това черупката на костенурките. Но те може да я използват и за броня, не съм сигурна. И да, това е нарисуваният му костюм. Това пак е Донатело. Както виждате, той се е оплезил. И маската му е оранжева. Това е нарисуваното му облекло. А тук му е черупката. Ето това съдържа комплекта. Инструкции за жълтата кола, инструкции за червената, но за червената са по-големи, защото може да се направи тази кола по няколко начина. Като състезателна кола, аз ще справя колата такава. Като обикновена кола, като такава пак състезателна кола, само че изглежда по по-различен начин, по-дълга е. И да, това бяха начините. Сега ще ви покажа частите. Ето ги, тук има гуми, които са меки, малки и големи. Аз големите съм ги построила. Опс, тук една част е влезнала вътре. Това мисля, че е стъклото на колата, ако не се лъжа. И тук има всякакви различни части. Това е оръжието на една от нинджите, на Рафаело. Това също, тези също са оръжия. И да, а това е докъдето съм стигнала и малко бях объркала частите, защото искам да си направя колата по мой модел.